Благодаря ви, госпожо председател. За щастие, тази скоро поговорка, за която говори колегата, ще спре от тук нататък, тъй като навсякъде по-надолу вече има конкретни други предложения. Аз ще взема отношение към коментирани миналата година параграф 10, който за мен е изключително странен. Странен е като философия на ръководството на Министерство на здравеопазването, странен е като философия на управител надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса, които от колегите се интересуват от здравеопазване, са го прочели внимателно и той ми прилича вече, че ние влизаме в един 24-ти месец, в един стоп-кадър. Болници, които са сключили договор след 1 януари съответната календарна година, няма да получат договор с Националната здравна каса, което противоречи на конкурентни закони, на какво ли не, на всякаква идея за създаване на нов вид дейност, на който и да било. И второто, което е още по-неприятно, и за което говорих с вас в личен разговор, или го споделих, е, че дадох ви примера с Търново. Има отделение по жиноси Карлова Поряхова. Това отделение работи. Директора на областната болница в Търново иска да си възстанови дейността по шиноси гърло. Не му се разрешава по този параграф, алинея 2, понеже на мястото на районната НЗОК има разкрита дейност. Това са нонсенси. Това е администриране в здравеопазването. Това не е поглед върху здравната каса, която си спомняте какви дискусии имахме в остро негативен план. Как беше съставена, как бяха взети под внимание мненията на районните лекарски колеги при структурирането на касата, върху какво беше сложен акцента, върху леглата, което беше най-малкото нещо, върху което трябваше да сложи акцента. И сега отново, аз нямам нищо против, господин Ананиев. Вярно е, че болниците в България са над 360 и в сравнение с други държави с сходен човешки контингент, те са безкрайно много. Но по този административен начин да спираме тяхното развитие, да не говорим за това какви глупости бяха написани по-късно, доктор Джафер ги така определи като такива, и те са верно такива при първо четене. Народното събрание да открива болници, Министерския съвет да открива лечебни дейности, лечебни заведения. Всичко това, заедно с параграф 10, на мене ми прилича, че не е излязло от вас, като човек, който години наред е в надзорния съвет на каста. Но откъде излиза и как влиза в тази свята парламентарна зала, аз не знам. Това нещо трябва да се прекрати, трябва да се преустанови и да се търси наистина оптимално отношение към броя на лечебните заведения, броя на леглата в Република България. Благодаря ви, госпожо председател. Благодаря, професор Михайлов.